комбина с командо. Всеки анализира, статистици прогнозира. Дори за камелиони трудно да се адаптира. Покривам широк диапазон и спектър. Мой курс завърши доктор Ханибал Лектор. Како в модата, музика в картини. Майки пис на пасата и постелини. Рам таралирарарера, рарурарера. Дори рам таралирарарера, рарурарера. Дори рам таралирарарера, рарурарера. Дори рам таралирарарера, закопка на магнит, въпреки си искрено ваши майки бил система, перманенция партия, иначе лунатик на бум! И няма ги по-друг, рядък изпълнител, като Конър от Мазика, пише с Виагра, дебе се ремето пълнител, мен ми плачат, чак искам бача дърза! Кача, на калата на Рикер поезия, купът ми става до амнезия, уча персийци, бафиликийци, имам повече тоски, той един далматинци, само дай ми процента, че е това ще го скача. Како в модата, музика в картини, майки пизда в